Къде си ти? Къде остана ми? Кажи къде са твоите думи? Давай пак ме изложи. Забивай, не спирай стрелата в сърцето ми. Псувай ме, мързи ме, плюй върху лицето ми, но аз не бях виновен. Аз се влюбих, тък му те имах и вече те загубих. Едва сега разбирам, че не си различна. Честно да ти кажа, вече си ми антипатична. Ти ли беше ангела в съня ми? Ти ли беше любимата в мисълта ми? Ти ли си тая, която от мене се отказа? Ти ли си тая, която кучка се оказа? Тък му иска да ти кажа думата обичам те. Радвам се, че замълчах, сега вече пробирам те. Надявам се някой ден да си на моето място и знам, че тогава всичко ще ти е ясно. Виновен ли съм за това, че те обичах? Виновен ли съм, че всеки ден след тебе тичах? Виновен ли съм аз, любовта си ми отричах? Виновен ли съм, че с тебе си приличах? Сънувах как за последно ме целуваш, със себе си виках, а ти като че ли не чуваш. Обърна си главата, сякаш ще ти пука, и ето ме с раздялата, вече на вратата чукам. Е така от нищото ми подари самотата. Аз изгубих битката, но не и войната. Не спирам да се боря и продължавам сам, защото мога да се справя и го знам. След това ти ще си спомни всички грешки, ще си спомни за финалните ти думи тежки, и как гадост любовта ми ти се подигра. Пожелавам ти късмет, сега бъди щастлива сама. Любовта не е игра, но може би не си разбрала, и въпросът не е какво си взела, а какво си дала. Нищо не е същото, а чувствата къде са? Но няма да чакам съдбата, аз ще се намеся. Не, няма да ти позволя с мен да си играеш. Извинявай, но пътя към вратата го знаеш. Аз обичам жалко, но ти не разбираш. Вече късно е, така че няма какво да избираш. По-добре отивай си, не дей да се рови. Забрави ме, опитай тази книга да затвориш. Спомените вече потънаха в забрава. Знам, не ще ме забравиш, но аз ще те забравя. Струваше ли си? Да, мисля, че си струваше сега. Знае каква си и защо се преструваше. Може би опита се ме да изиграеш, но има нещо, за което ти не знаеш. Явно бях за тебе куче на кришка, закачено без да ти покажа, че кучето е наранено. Обичам те, едва ли пак ще ти повярвам. От твоето остане чух една дума вярна. Любовта изчезна, изгуби се безследно. Благодаря ти отново, но този път е за последно. Каква връзка беше всъщност това тогава? Любов ли бе или една лъжлива драма? Боката в мене ме прави непокис. Не мога да сваля, защо се мислеше за мис.